мляко? Включи го, мамо, от копчето. Тати, да донесе ли малко мляко? Тате? Искаш ли мляко? Тате, искаш ли мляко да пиеш? Баба Кали. Искаш ли мляко? Не. Ами, Така. я кажи мама Ивче, Мами. Сиси, Баби Сиси. Валя. Татуаю. Кажи Пеца. Пика. Кажи Къци. Хе. Баба Къци. Баби Сиси. Мама Ивче. Мами. Тате. Тате Вао. Татуаю. Дай 5 на тати. Мами. Цункай мами. Какво става, мамо? Къде иска? Хайде, как ще имаш нещо.